Божия поезия. Не в дворец, но в ясла бе роден. Снижи се ниско, но най-високо бе възвисен. Той бе Месията, но те не го познаха. Затова на кръстна Голгота го те разпнаха. Той бе Словото, което стана плът. Каза Йоан: ето го Божият агнец, който носи на света грехът. И отвориха се небесата, и оттам глас дойде: този е възлюбеният ми син, в него е моето благоволение. Той извърши чудеса, отвори очите на слепите, нахрани с 2 риби 5 хляба мнозинството и възкреси мъртвите. Той е пътят, истината и живота. Исус от Назарет. Блажен е да си Христов, небесният баща обгръща ме с любов. Чува моят зов, когато викам в нощта. Господи, нека бъде волята Твоя. Помогни ми да Те следвам, през където и да ме отведеш. Ти си моята радост, моят съкровен копнеж. В Твоето присъствие намирам благост. Блажен съм, че Те намерих в моята младост. И от днес, чрез силата Ти аз ще победя всяка огнена стрела на врага, защото по-силен е този, който е в мен, от този, който е в света. Алелуя! Боже, Ти си възвеличен, Ти си прославен и превъзходен. Благодаря Ти, че от Тебе съм роден. Благодаря Ти за Святия Ти Дух, който живее в мен. За сили аз съм зареден и от Духа Ти управляван. В Твоето присъствие винаги съм благославен. Не съм останал в нужда, но от всичко съм снабден. Господи, бъди възвеличен, бъди прославен и въздигнат всеки ден, защото Твоята слава няма край. Господи, искам да живея с Теб в небесния рай. Амин. Бог да ви благослови, братя и сестри. Благославяйте Господа, възвеличайте Го, защото Той е Бог прославен и велик. Той е царят на царете и господар над господарите. Нека Неговото име бъде възвеличано и нека бъде прославено и издигнато над всичко. Алелуя! Слава на Господа Исуса Христа във висините. Амин!